кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На 12 и 13 март се е провело държавно лично и отборно първенство в град София, на което са взели участие и клубът по източни бойни изкуства Спартак, град Сандански. С участието си те са успели да завоюват много медали. За първенството и представенето на клуба пред нас разказа треньорът Костадин Чепандов. Ние участвахме с 9 състезатели. Като най-добре пак се представиха тия, които са тренирали много. Атина Трендафилова успя да вземе златото и в трите дисциплини, кумите дисциплини, които участва. Това е ипон шобо, т.е. един ипон, самбон шобо, три ипона до над 58 кг. И в отворената категория и поншобо, където няма значение килограмите, биеш се срещу всякакви. Успява в трите дисциплини да стане републикански шампион. Другият ни републикански шампион е Захара Сиракова. Тя много отдавна расте бавно, но пък сигурно. До сега не е имала републикански шампионска титла. Имала бронзови, сребърни отличия от държавните шампионати. Но за първи път и тя е републикански шампион в джуипон кумите, като в другите две дисциплини, които участва ката и шобо и пон кумите, успя да спечели бронзовите медали. С бронзови медали се завърнаха Слави Сираков и в ката и бронзов медал за Георги Митрев в шобо и пон кумите. 13-14 годишните Андон Велев също спечели бронзов медал. Лидия Златкова от спортното училище спечели два сребърни медала, две вице-шампионски титли и два бронзови медала. На шобо и пон кумите е вице-шампионка, на самбон кумите е бронзова медалистка, на дживо и пон кумите е вице-шампионка и на сайрюката също е бронзова медалистка. В това състезание участваха и ученици от спортното училище, които все още не са се явявали на изпит. Те за мене се представиха много добре, макар че те са разочаровани, че не са взели медали, но това им е първото състезание. Все още адреналина е много висок. Дори от притеснението и адреналина трябва някой да ги напътства как да влезат в татамито, за да започнат да играят в дадената дисциплина. Сега клубът по източни бойни изкуства Спартак започва подготовка за следващото състезание, което ще бъде Европейско първенство в Сърбия. Там клубът ще вземе участие само с Лидия Златкова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.